Здравейте! Днес ще си поговорим за моят бърнаут. Той не дойде изведнъж. Работя с числа и започнах да допускам постоянни грешки. Клиентите се дразниха, аз се ядосвах на себе си. Правех и полагах неимоверни усилия да се проверявам, но уви, грешка след грешка. Как разбрах, че има проблем? Една сутрин пихме кафе с съпруг. И аз поглеждам часовника и казвам 10:57. Той се изненада как 9:15. В този момент, поглеждайки отново часовника, разбрах какво става. През главата ми преминах на лента всички грешки. Толкова бях отчаяна, че се разплаках. Тръгнах по лекари, изследвания, скенера на глава, физически здраве. Докато една позната лекарка ми каза: ти преминаваш през бърнаут и ако не станеш егоист, много скоро няма да можеш да се грижиш за себе си. А да не говорим за семейството си. Ако искате да разберете как преодолях този проблем и как се справих с него, можете да ми оставите коментар.